Здравейте с първите за деня новини по света и у нас. 3712 са новите случаи на коронавирус в страната. Направени са 8820 PCR теста. Това означава, че 42% от направените проби са положителни. В болница остават 6548 пациенти, от тях 410 са в интензивни отделения. Излекуваните са 2518, а починалите 141. Очаква се депутатите окончателно да гласуват държавния бюджет. Повече от 7 часа народните представители обсъждаха на второ четене бюджета за до година. Бяха приети бюджетите на отделните министерства. Ето и параметрите му. Повече разходи от приходите, това е заложено в бюджет 2021. Предвижда се дефицит от 5% от брутния вътрешен продукт, а държавният дълг е пресметнат на 25,6%. Заложени са и средства за справянето с последствията от коронавируса. 1,6 милиарда са заделени за подкрепа на домакинствата, както и 0,5 милиард за бизнеса. Какво се променя? Минималната работна заплата нараства до 650 лева. В бюджетния сектор заплатите ще се увеличат с 10%, с 15% в системата на МВР и с 30% повече заплати за работещите на първа линия. Предвидено е и данъчно облекчение за деца – 4500 лева за едно дете. Сумата нараства до 13 500 за многодетните семейства. Информация за COVID-19 по света. Броят на заразените надмина 60 милиона души, а по всичко личи, че строгите карантинни мерки ще останат в сила с изключение на кратка коледна амнистия, т.е. в дните около светлия празник, правилата ще бъдат частично облекчени. Подобни намерения вече обявиха Великобритания, Франция и Германия. Днес се очаква да стане ясно как точно ще празнуват испанците. След среща с лидерите на германските провинции, канцлерът Ангела Меркел обяви, че частичната карантина остава до 20 декември и не изключи да бъде продължена до януари. Германия ще поиска от държавите членки на Европейския съюз да затворят ски курортите си. Италия подкрепя предложението. Австрия обаче смята, че може да осигури безопасен отдих и планира ски сезон. В Швейцария вече могат да се карат ски. Съгласихме се с оценката за начина, по който работят мерките. Нарастващият брой на инфекциите е прекъснат, стръмната крива се изравнява, но това е само частичен успех. Това ни спаси от стотици хиляди нови заразявания, като по този начин предотврати претоварването на здравната система, както и множество смъртни случаи. Но няма начин ние да сме доволни от този частичен успех. Американският президент Доналд Тръмп помилва бившия си съветник по национална сигурност Майкъл Флин, който призна вината си за лъжесвидетелстване пред ФБР. В Твитър Тръмп написа, че за него това помилване е голяма чест. Поздрави Флин и семейството му и добави, че е сигурен, че ще имат фантастичен ден на благодарността. Майкъл Флин беше обвинен по делото за предполагаема руска намеса в президентските избори в Съединените щати през 2016 година, спечелени от Тръмп. А избраният за президент Джо Байден направи обращение към нацията по случай Деня на благодарността. Той прикани американците да пренебрегнат празничните традиции, да не пътуват и да не правят големи фамилни събирания. Байден добави, че страната може и ще се справи с вируса. Сега сме изправени пред дълга, тежка зима. Водим почти едногодишна битка с този вирус. Това ни донесе болка, загуба, разочарование. Костваше толкова много животи. 260 хиляди американци и повече. Разделини, ядосани, настроени един срещу друг. Знам, че страната се изтощи от тази борба, но ние трябва да помним. Ние сме на война срещу вируса, а не един срещу друг. Столичната община въвежда безплатни буферни паркинги към станциите на метрото днес и утре, за да се избегне замърсяване на въздуха с фини прахови частици. Продължават и проверките на столичния инспекторат на строителните обекти. Днес ще бъдат извършени и съвместни проверки с пътна полиция, СДВР и Изпълнителната агенция Автомобилна администрация за горене на отпадъци на открито.
И ето някои от ограниченията по пътищата в страната. Движението от 56 до 66 км посока Бургас се осъществява в една лента заради ремонтни дейности на пътното платно и отпушване на отводнителни шахти. Движението се осъществява само в активната лента с повишено внимание и съобразена скорост и се регулира с пътни знаци. Важи от 8.30 до 16 часа днес. Движението в тунел Правешки ханове, посока София, се осъществява в една лента поради ремонт на осветителната система. Ограничена е изпреварващата, като движението се извършва в активната лента. Това важи от 10 до 15 часа днес. Бъдете внимателни на пътя, още повече, че тази сутрин започна с мъгли.